Здравейте, разговаряме с Екатерина Петрова, маркетинг експерт на тема Малкия бизнес и COVID. Благодаря, че приехте нашата покана. Благодаря и аз за поканата. Първо искам да ви попитам, как според вас малкият бизнес може да се съхрани в условията на COVID? Според мен, на първо място трябва да запазим самообладание, въпреки паническата ситуация, която се създава и така едно притеснително настроение. Да опитаме да запазим себе си и психиката си, да си кажем, че на това нещо е временно, ще отмине, но все пак да го приемем и така по-радикално, за да можем, колкото по-бързо го приемем настоящата ситуация, толкова по-бързо ще намерим начин и да се адаптираме към нея, като под това разбирам да не се оплакваме. По-скоро приемаме ситуацията, тягаме се, не се плашим и започваме да търсим начин, преразглеждаме бизнеса си, буквално сядаме на масата и започваме да търсим начин да го адаптираме и да намерим нови хоризонти, на които да стъпим, за да се спасим и да продължим напред. Разбирам. В това отношение, вие какви стъпки предприехте? Ами, нашата организация се занимава с популяризиране на фолклора, като имаме детска програма за събуждане на интереса на децата към фолклора и представянето на фолклора по един забавен начин. Това, което ние правим, е да преживяваме приказки, народни приказки, като децата влизат в ролята на геройчето от приказката и започват да разиграват сюжета, за да преживеят емоциите, случките на героите. И разбира се, това нещо го правим на живо в едно нормално време, като сега, както всички образователни организации и институции, се адаптираме към онлайн модел на обучение, в който децата отново влизат в ролята на героите от приказките. Но това се случва пред екрана. Много е трудно, много често имаме технически проблеми, които ни спъват, постоянно прекъсва връзката на някого и много е трудно, но се опитваме да адаптираме така програмата си, за да бъде подходяща и за онлайн обучение. Още повече, че българските народни приказки са много подходящи именно в такава трудна ситуация, защото повдигат теми, които нали, не винаги е лесно да седнеш с детето и дай сега да поговорим за това, което се случва навън. Абсурдно е да се случи по този начин един адекватен разговор с детето, затова много по-лесно е през преживяване и през някой чужд герой от приказката детето да влезе в ситуацията и да поговори с родителя си на тема, която по принцип е по-трудна за разговор, по-тежка. Разбирам. А колко деца участват в това онлайн обучение? Ами, зависи от конкретната приказка. Някои приказки са с повече герои, други са с по-малко. Но като цяло ограничаваме включването на една група до 10 деца. Първо, защото връзката е по-олекотена. И второ, защото целенасочено искаме да обърнем внимание на всяко едно. Имаме един индивидуален подход на обучение, т.е. ориентирано около детето, около неговите интереси и затова целенасочено работим в по-малки групи, като обикновено са до 10 деца в група. Според вас, как малките предприятия, които нямат пари за реклама, могат да достигат най-лесно до хората? От опита ни до момента, без социалните мрежи, честно казано, не знам как бихме достигали до аудиторията си. Ако се случи един ден да няма Фейсбук, да няма Инстаграм, мисля, че ще ни бъде доста трудно и ще трябва едно така много сериозно усилие да положим, за да се адаптираме в такава ситуация, в която няма интернет и просто
Чест казвам, не знам. Не сме мислили за това. Коя е основната трудност, която среща малкия бизнес днес? Според мен всеки бизнес е много специфичен. Не мога да генерализирам. Мога да говоря конкретно за нашия бизнес и трудностите, които ние срещаме, просто защото сме нищо, работим в една конкретна ниша. Фолклора, народните танци, народните приказки, което се разпознава като нещо недостатъчно актуално в съвремието, недостатъчно атрактивно. Съответно, има един много дълъг период от време, в който ние убеждаваме аудиторията си, че продуктите ни са атрактивни, полезни. Това е трудността на нишовия бизнес. Разкажете, колко души участвате в вашия малък бизнес? 4 малък човека сме основният екип. Имаме и още няколко човека, които се включват периодично с помощ по конкретни проекти, когато се налага, но основният ни екип е 4 души. Как успявате да се финансирате? Кандидатстваме по проекти, по програми за проектно финансиране. Печелили сме няколко такива и основно се издържаме от продажбата на продуктите. Какво точно представлява пъзела, който разработвате? Танцовия пъзел е средство, с което всеки много лесно и забавно би могъл да се запознае с основни движения от няколко народни хора. До момента в него сме включили 8 народни хора, но работим по разработването на още такива. Разработили сме 34 хора по тази методология чрез изображения на техните стъпки, защото всяко едно хоро си има конкретни стъпки и елементи. И когато те се визуализират графично, се получава една фигура и всяко едно хоро има своя уникална фигура. Ние сме се заели с това да разшифроваме стъпките на хората, да ги представяме по този графичен начин и чисто визуално хората да видят народните хора в една нова светлина. Като графики. Но в танцовия пъзел, чисто от гледна точка на обучение, сме включили само 8 от тези 34 схеми и в момента работим по разработването и добавянето на още такива в играта, за да може хората да се не само да им се наслаждават визуално, но и да ги използват за като метод на обучение. Освен това, в момента работим и по създаването на апликация за добавена реалност, която ще позволи на хората да, нали, навсякъде, където им е удобно, през телефона, да се упражняват да танцуват различни народни хора, които сме включили в приложението, като просто им се появяват стъпките по земята и те започват да ги следват. И това всъщност ще ни позволи в една такава ситуация на социална дистанция да продължим да практикуваме уменията си и да развиваме различни умения в народните танци, като добавяме нови и нови движения. Разкажете малко повече за техническата част, която включва тази дигитална реалност, новата добавена реалност всъщност. Гледайки пъзела и налагайки телефона върху пъзела, човек ще може да вижда тези стъпки в 3D вариант или? Не, няма да има нужда от пъзел. Пъзел е допълнение, което можеш да си наредиш вкъщи с семейството, да си играете без технология, да има нужда да се включва. Докато приложението, просто оттам избираш кое хоро искаш да учиш, натискаш съответното бутонче и стъпките ти се появяват по пода една по една и започваш да ги следваш. Насочваш телефона към земята. Той сканира краката ти. Предварително си избрал кое да бъде хорото и стъпките започват да се местят. И ти ги следваш. Без нужда от
допълнителен физически продукт. Физическият продукт е за съвсем друга цел, за когато имаме нужда от социализация с други хора, други членове на семейството, приятели, събираме се, започваме да редим стъпките, вече имаме ги физически, държим ги в ръцете си, подреждаме ги спрямо схемата и започваме да следваме стъпките по подложката, танцовата подложка, защото в комплекс е включена и танцова подложка, върху която се подреждат стъпките. А замислили сте се за включването на облачни технологии в вашия проект? Не, не сме мислили по този въпрос. Нямаме някакви... Това, което имам предвид е различни хора да могат в едно и също време да влязат в тази добавена реалност и да следват стъпките на хората заедно, макар и от разстояние. Ами, би било страхотно, но за момента не сме го планирали, просто защото мисля, че чисто финансово няма да ни излязат сметките, ако започнем с това. По-скоро първоначално ще изградим самото приложение, с което всеки индивидуално да може да използва. Вече допълнително ще добавяме други функционалности в бъдеще. Към каква аудитория е насочен вашия тип бизнес? Детската ни програма, тя се казва Тинтири Минтири, е насочена към деца от 7 до 10 годишна възраст, които влизат в ролята на героите от народните приказки и преживяват приказките, за да развиват конкретни умения, които сме заложили в конкретната приказка. Пък танцовия пъзел няма някакви възрастови ограничения, освен че не е подходящ за деца под 3 годишна възраст, защото има малки частици, но от 3 нататък мисля, че на всеки би могъл да намери нещо за себе си вътре, защото дори най-малките деца, които не разбират, че това всъщност е хоро и че трябва да последват стъпките, за да изиграят някой хоро, просто се впечатляват от това, че се подрежда нещо, че трябва после да се последват конкретно числата. Нали, те пък не познават още числата, но начина по който са подредени стъпките сам ги води по пътечката и това пък ги впечатлява. Тях да стъпват от стъпка на стъпка, без да знаят всъщност какво конкретно е това. А големите хора, някои го купуват за подарък често на свои приятели, които имат интерес в фолклора, а други пък го покупуват за себе си, защото не са имали смелостта да се запознат да танцуват народни танци, защото винаги някои хора си казват, аз не мога и това е, и не се осмеляват да започнат да танцуват, но пък така вкъщи, където никой не те гледа, можеш да се осамотиш и да опиташ. За тях също е подходящ продукта и има на такива хора, които си го купуват за себе си, просто за да танцуват необезпокоявано и на спокойствие. Можем ли да кажем в такъв случай, че в условията на COVID този продукт е нов вид за упражняване на спорт вкъщи? Да, абсолютно. Игра, която да те откъсне от ежедневните проблеми, ситуацията навън, в същото време да играеш вкъщи с семейството и да практикуваш танци. Защото след като последваш стъпките, добиеш достатъчно увереност, че си научил хорото, вече че можеш да си пуснеш и музиката към него и да практикуваш извън танцовата подложка. А танцовата подложка предлага ли музика? Не, тя музиката е качена в нашия сайт. И имам предвид вече след като си спрактикувал върху подложката достатъчно време, пускаш музиката от сайта ни и си танцуваш извън нея. Провеждали ли сте разговори с детски градини, с училища, за да се опитате да популяризирате продукта си по този начин? Ами, целенасочено, по-скоро някои училища, учители конкретно, които се
се разбрали за нас и им се е сторило интересно и подходящо, се свързвали с нас, но ние целенасочено не сме търсили контакт с училища. Успяват ли хора като вас да се издържат единствено от своя малък бизнес? Малкият бизнес, един малък бизнес би могъл да бъде успешен в случай, че според мен, не казвам, че това е рецепта за успех, но според мен просто трябва да се пробват много различни неща, различни модели, за да се разбере кое работи и кое не. Ние конкретно сме захванали много проекти и всеки от тях ни носи по нещо. Ако се оставим да лежим само на един от тези проекти, със сигурност няма да бъде достатъчно. Затова търсим постоянно нови дейности, нов начин да се развиваме. И ще разкажа случка от личния ми живот, която ми направи впечатление преди няколко седмици. С мъжа ми бяхме в Белоградчик да караме електрически колела около крепостта. И това преживяване беше с водач, едно готино момче, което разказа всъщност по време на обиколката си. Говорихме за това какво се случва в местността, в региона, как успяват хората да се издържат. Той казва, бе, хванали сме моцаката, просто на мен още не ми остава време да си подредя така дейностите през деня. И той казва всъщност, че колкото и да е бедно колкото и да е зле ситуацията там, все пак хората успяват да се издържат, ако правят много неща. Защото той казва така, ако похванеш един бизнес и една дейност, ти я свършваш за 3 часа. И в останалото време от деня просто стоиш и чакаш. Съответно, според него рецептата за успех в една такава бедна местност е да се занимаваш с много, много неща. Било то разнородни или не, но да не се оставяш само на една дейност, защото просто не е достатъчно. И мисля, че това нещо е така и би могло да се рефлектира и върху всяка една. Повечето от малките компании, малките фирми, просто да се пробва различни, да се пробват различни дейности, различни аудитории да се таргетират, за да разбереш кое работи за теб, кое е най-доброто. А и в различни времена, виждате, както се случи с COVID, буквално за няколко седмици всичко се промени и ти ако имаш само една дейност, нали, разбира се, не казвам да се занимаваш с супер много разнородни неща, като да продаваш обувки, да водиш обучения на деца по народни танци, нали, не дейности, които нямат нищо общо една с друга, но в твоята сфера на дейност просто да опитваш да захващаш различни проекти, различни таргет групи да си поставяш, за да може, когато нещо се промени и има някакво такова форс-мажорно обстоятелство, поне един от тези проекти да остане жив и да бъде работещ в конкретната ситуация.